Да. И бас лигне да стана. Първия път върза маняк. Няма, сега ще вържи пак. Трябваше там долу да го рясна повечко. Едната страна, че ми е по-удобно да го завъртя. Тати. Наиграх се! Потомбак! Да. Обрат рънките. Айде, нови пътеки! Къде е там, Тос, взе да прави нови пътеки! Да, да. Оха. Ей, замазало се и тук. Втора от място. Втора от място и сега ще го удира като коза. А? Вари догоре да се отбележиш. Аз ще отида, чакай зала тук. Ей! Мамицата му! Ама тъгва мъжка, замазва го, бе! Чакай! Ама, майко! Ако искаш, тъй само ще те бутна леко. Ще ме бутиш ли? Да. Тут не е ли да пуща с гума? Пуши, да. Новата гума? Не, генерацията пуши. О, пика! Баси майката! Направо на втора, човек! Да се запишем. Да, на корена съм на дървото. На корена на дървото съм пак. Пак.
Няма съедините от това. Как се слича? Скажи ти ръчките! Майка! Няма да... По-скоро, какво прави там големия? Ето, не е ли? Дървото. Да го ритнем. Къде? Абе, като дрязано е тук, бе. Да, бе, ти го ритна, бе, махна го, бе. Няма, бе, голяма легнетко на този корен и е там. И виж колко става човек, 10 метра. Нагоре има ли друго? Има още. Ама, то тук малко равно има. Там става равно, да. Бас! Напредък има! Малко по-нагоре, ама очукарите! Това бе! Чика, де да работа, бе! Ще отлизе! Тук тази човек викам, ще ми пречиш, удрям го отляво. Къде ще ти преча, ти как да? Аз стоях от чукарите там. Тук удрям го отляво, съм се засил. Добре, да го обърнем и да пазим Кристина. Да. Чакай съм, стой. Задно. Браво! Браво! Тей, че другия път, къде и другия път ще чакам го. Другия път ще чакам. Гледай, късмета ми начинаеш. Късмета и сядай. Как да седна? Как? Чакай, че много се хлъзга. Дръж пирачката. Тъй, хайде яхвай го. Долу малко да починим ли? Яхай го този склон, че ще лети. Виж, стъпи на предната му гума. На предната стъпи. Ама зато ти казвам, стъпи му на предната гума и го обикрачвай, и го яхвай. Директно го яхай. Дико косе. Тя е ръчната ти пусната. Кокала. Да, бе, на кокала. Ма ръчната. Ето с корен тук ми убива инерцията, неговата майка. Малко е сега заветря. Още малко има! Тъй, третия път на третото идване ще го пробваме. Саша е батилата, го къде е там горе, там.
Ей сега, още малко ще вървим нагоре.